Как живее съвременното изкуство днес? Ами, с две думи трудно. С една дума. Трудно живее. Разбира се, всяка епоха, изкуството е отражение на епохата, в която се е създавало. И едно е да си бил художник от класа в Ренесанса, друго е в по-късни времена. А сега в момента, като целият ни житейски път, имаме един хаос. Всеки прави каквото иска и както може. И за щастие е пълна свобода на кой каквото иска той да прави, но проблема е в той, че има криза на меценатство. И повече се развива кича и безвкусицата и евтинията, а пак по-трудно е високо професионалните неща. Разбира се, малцина са тези, които успяват да бъдат достойни да отразят своето време. И край на къщата, може би времето ще отсъди, ще прецени кой е бил прав и кой не. Ние сме свидетели как в днешно време изкуството се пренася чрез интернет от реалния свят, в имагинерния, в въображаемия. Как ще се развие връзката между физически съществуващото изкуство и дигиталния свят? Ами, във всички случаи, всяко време си има своето изкуство. И, за съжаление, аз нямам такова самочувствие да преценя какво ще остане и какво няма. Но едно е да материализираш нещата в траен материал, както примерно при мен е в бронз или в камък или в дърво. Друго е да навлезеш в тези технологии на интернет, където не всеки от нас се е адаптирал. Малцина са, не всеки, а малцина са тези, които са, и може би тези, които най-добре усвоят новите технологии, новото време, ще имат своя път и ще оставят своята следа. Защото едно е, когато се чукаше в камък или пък сега аз, примерно, един от най-големите обекти, които съм създал, е Червенската колона за 1300 години в България. Тя е 20 метра висока, обаче не може да я видиш само ако минеш оттам, докато в интернет каквото се създаде, може да го види целия свят. И аз съм далеч от мисълта да подценявам едното или другото, но всяко време си има своето изкуство. И зато и лично аз съжалявам, че не съм запознат добре с новите технологии, но тези, които успеят, има за тях хляб, те ще бъдат вече рожба на друго време. Аз въпреки всичко считам, че съм рожба на миналия век. Защото създал съм голям брой монументи, но тези монументи стоят на место и само хората, които минат покрай тях, могат да ги видят. Докато тези, които успеят да създадат изкуство, свързано с интернет, може да го види целия свят. И сега всеки има право на своето съществуване. Но има множество изображения на ваши произведения в интернет и вашето изкуство става популярно по целия свят, въпреки че творбите ви са създадени през миналия век или сега. Ами, прав сте. Аз още един път искам да повторя, че не се чувствам достатъчно специалист, за да мога да осъществя добър контакт между миналото и настоящето. Каквото и да правя, ще бъда художник на миналото време.
за съжаление, натам отиват нещата. А за връзката между аналоговия и дигиталния свят, преминаването на портала? Така или иначе, това е форма на памет, която е и дигиталната, и аналоговата си форма на памет. Една картина със своите пластове, боя, физическа или други материали, също е форма на памет. Така че тези цифрички, нули и единици, които ние ги трупаме някъде и ги споделяме, също са нашата форма на памет. Друг вариант. И форма на комуникация също. Крайна сметка, ние за това помним, за да може да споделяме и да ни е форма на комуникация. Споделяме. Ще сработи ли обратната връзка? Тази комуникация ще насочи ли публиката към галериите, за да види истинското, оригинала? Би трябвало, тъй като едно такова разтваряне на този дигитален прозорец, повече светлина влиза и към по-неосветените кътчета на нашата душа, чисто информативно дори, информационно по-скоро. Така че логиката е да доведе зрители и до реалните произведения на изкуството в един портал. Изкуството разширява пространства и обединява реално, нереално, виртуално. И би трябвало да има и обратна връзка. Тоест да има млади хора, които първо ще видят картините виртуално, да полюбопитстват за галериите и да дойдат. Дигитализацията е част от прогреса, може би. И от деня днешния. Това е една възможност на нас малко по-зрелите, да ни кажа по-старите, да направим тази трансмисия към младите. Аз не случайно споменах 30 имена на наши колеги, които вече ги няма и които младите не ги познават, и просто ми се иска да не става скъсване така във времето, в предаването на опита, на знанията. Така че тази форма, модерната форма, която използвате вие сега, съм сигурен, че има някаква полза от нея. Абсолютно съм убеден, защото младите хора гледат много интернет, ползват много YouTube, ползват всички тези приложения, така че дано. Аз разбрах за проекта и съм изключително доволен по няколко причини. Първо, защото основната причина това е популярността на България изобщо и на българското изкуство, защото това ще се разпространи и при мен, и в България. И затова с удоволствие вземам участие. Ще видим по-нататък. Стана 38 години съм вече в ВАН и 30 години бях в Русе. Значи смятай как моят живот не е разделен на две, а е умножен по две. И там по някой път те ме наричат нашия български художник. Българският ни художник, 38 години съм българският художник, а тук като дода, вече на последната изложба е писано Върбан Христов, България, Франция. Което е абсолютно нормално и естествено, и аз нямам така някаква ревност как да ме наричат. Аз съм си връб, който живее във Франция, работи в България, работи във Франция. Ами това е единственият възможен начин хората да се доближат. Единственият възможен начин, това е културата, това са взаимоотношението между творците, и то си съществува това нещо. Аз имам много приятели от последните конфликти с Македония, с Украйна, с Русия. Имам много приятели, които са украинци, руснаци и всички са художници. Аз не мога да ги отделя от това нещо. Това са творци, това са хора, които... Смятам, че това е единственият начин нещата да бъдем заедно.
И сме заедно. Но аз не отричам и позициите си, които са човешки, които са хуманитарни, хуманни. И се надявам, че това са качества характерни за творците, за всичките творци, за истинските творци.